Благодарим на ансамбъл Тракия, благодарим за хората, за красотата, за младостта, за силата на народната музика, но мечтата на тяхната ръководителка, това е професор Даниела Дженева, е всички сега да се играете едно хоро с техния оркестър, а пък аз си мисля, ако целият Пловдив в момента заиграе хоро, колко хубаво ще бъде. Хоро! България, силата е наша. Тракийско хоро. Вие сега ще заводите хорото, вие облечени в...
Продължаваме и докато оправим музиката, ми се иска да ви попитам, пък и ви сигурно се замислите, какво е денят без песен? Точно така, нищо не е без песен. Той е черна чернилка на душата. Деня без песен нищо не е. Той е мъка, той е скръб, той е ужас. Затова сега на сцената ще бъдат прекрасните изпълнители на оркестър Славяни, млади и красиви. Не се заглеждайте много по тях, момичетата. 24 години заедно. 24 години на сцената. 24 години с песен. Защото без песен нищо не е. С песен млада жетварка ми напомня една жена. С песен млада жетварка усилна жетва дожина. С песен вакъл овчарин сиво си стадо разтирва. С песен деца безгрижни рано на школа отиват. С песен утрин, ранина и пилци деня захващат. Трябва да пеем, за да живеем. Без народната песен, без това безценно изкуство, до никъде няма да стигнем. Защото, повтарям, това са нашите зали, крепости и дворци, които другите народи нямат. Българската народна песен, знаете ли, ти в космоса, те непрекъснато са по сцените на Европа, нашите ансамбли, нашите таланти, които и днес ви гостуват тук. Те са навсякъде, с пот на челото представят тази българщина, пред която ние трябва да се прекланяме, да целуваме земята българска, дето е създала тези песни. Аз съм учителка по литература. Много често учениците, като влеза в час, ме питат: госпожа, вие възхвалявате народното творчество. Кой създаде мелодиите? Кой написа Балканджиово? Кой написа Турчин Рубини Караше? Мелодията кой я създаде, като толкова говорите с обич за народното творчество? Кой я създадели? Народа. Народа сте вие, защото днес сте дошли, оставили сте си градинки, там вкъщи работата и сте дошли, защото единственият музей на народната музика е във вашето село. Аз се гордея с това, макар че съм от Черпанско, пък живея в Стара Загора. Обичам селото, каквото и да се случи. Ние, българите, трябва да възкресим селото първо с народната музика и тогава в нивите. В нивите ще пеем, ще свирим, да пеем и да свирим и да работим. Представям си, пеем и работим. Да, чудесно. Пеем и работим. Запейте сега. Готови ли сте, момчета, защото ще ме изпреваря да не почна аз да пея? Готови ли сте? Почив. Тръгнало е девойче и стои ми поле широко, широко поле първомайско, стигнало дърво високо. Погледнете дърво. По дърво лежи млад юнак. Девойче дума про дума, юначе холан хубаво, нещичко ще ти попитам, право на мене да кажеш, може ли ми сутман направи? Без аршин да го примериш, без ножица да го скроиш, без игла да го съшиеш. Вие там, мъжете, чувате ли? Можете ли сукман да скроите без ножица, без игла, без аршин? Що мълчат, не могат. Не могат мълчат, вижте. Юначе дума про дума. Девойко Мари хубава, аз пък ще тебе да питам. Може ли ми пита замеси? Пита да замесиш. Без сито брашно да сееш. Без вода тесто да месиш. Без огън да я опечеш.
Девойче, дума про дума, ние жените всичко можем, нали? Девойче, дума про дума, юначе, холън, хубаво, аз ще ти пита направя, с мигли брашно ще сея, с сълзи тесто ще меся, на сърце ще опека, за тебе, любе, за тебе, двама да я разчупим. Жените. Затова те са певиците по седенките, те са певиците по меджиите, по прелките, навсякъде. Жени, пейте, за да не умираме, пейте, за да живее България. Съгласни ли сте с мен? Да пеем, защото само гледаме телевизия и не пеем. Аз си мечтая всяко семейство да пее. Просто седнат на трапеза, пеят си песен. А в училището трябва ведрината сутрин да започва с народна музика. Ако има тук учители да въведат в селото сутрин народна музика и солистите на селото и тези жени, дето пеят автентично, да пеят на децата. Добре ли? Добре. Готови ли сте, момчета?
ме дорнал Тьонка Еленко Мари към вашето село, Тьонка Еленко Мари у вас на гости. Нощи ме дорнал Тьонка Еленко Мари към вашето село, Тьонка Еленко Мари у вас на гости. И така специално нашия дългогодишен приятел Батиначо, да живе и здраве цялото семейство.